Добре дошли във Вогмас ден 7. Станах, значи, днес е много интересен ден. Хора звъннаха ми от BTV и отивам да втава градин в BTV. Да, след момента е 7:35. Ще ме вземе бусче 9:15 пред телевизията. Там се събирали и оттам ще ни вземе бусче. Не знам къде отивам. Се оказаха ми къде е самото място, на което ще ни закара бусчето. Не познавам абсолютно никой там. Хипер много ме е срам. Малко съм притеснена. Но всичко ще мине супер. Аз вярвам. Така че хора, сега ставам. Аз вече тръгвам и ще закъснея. Защото сега е 8:22, а там трябва да сме в 9:15. Аз ще си изпусна пак автобуса, страхотно. Но отивам. Малко много ме е срам, но нищо. Сега че отивам, хора, и ще се включа, когато съм там вече. Пуснах си да говоря нещо на клипче в телефона ми и ме прекъсна един човек. Говорихме с... Ще видите, като съм в това титул ще го кажа. Прекъсна ме човека, който съм гледала малка да му направя грим и ми каза мяу. Току-що в мен дойде Кидо да му направя грим. И си говорихме и ми каза някакви неща и просто съм някакво... Какво стана тук? И хипергочените хора, не знам, някак си ме гледат като с уважение, доколкото аз знам от други телевизии, че като дойдат на гости да ги снимат и не са много окей с примерите. Когато се хипят ми ги сменя хората, много се радвам, много си малички. Ейте хора, сега сме почти готови. Почти сме готови. След 8:04. Сега трябва да дойде след малко Мила Робъртс. И след като я направя Мила Робъртс, просто аз се заминавам, защото тя ми е последната. Мила Робъртс трябва да дойде сега в 8:30, така че супер. Все още снимат танцорките. Живота ми след курса с грим, той се преобърна хипер много, понеже не съм си мечтала да стигна до тук никога. Мисля, да съм в телевизията. Но неща за тези 10 месеца аз преживях в Крима, за което съм благодарна на Бог и на госпожата ми по грим. Тук негата ще остане нейн профил, понеже тя много ме хареса. Ако искате... Какво ми става? Боже Господи, помагай! Направо не мога, хора. Защо? Като трябва да говоря нещо готино и позитивно и хубаво, каснам като пълното магаре. Направо не знам. Аз лично познавам хора, мои приятели, които са хипер успешни за малката им възраст и толкова много са успели в живота си, защото са били смели и са имали в Бог вяра. Просто, наистина, ако се молиш, ако на Бог вярваш, ако оставиш контрола на Бог, просто живота ще ти е много по-хубав. Това е Вогмас ден 8. В момента съм навънка с Бела, ще излизаме. Аз не пак с това ланзи голямото. Айде, Белка, как вярваш? Заповядайте. Ето я Бела! Белка! Толкова е сладка. И това е специално за моята приятелка Райчето. Райчо, това е специално за теб. Белка! Къде си како? Много е смешно. Сега съм навънка с Бела Белинда. Значи това куче има всякакви имена. Бела, Чубака, Чочи, какво ли няма. Сега съм навънка с нея. После ще ходя до магазина. Прибирам се, трябва да си оправя стаята. Ще направя салатка, ще хапна местата. И това е, което трябва да правя за днес. Трябва да си напиша и едно домашно. Днес е петък, днес няма да ходя на даскал. Понеже съм болна и си взех бележка от сряда до петък. И така, вчера много хубаво
обясних, понеже много кашлях и даже аз не знам защо толкова много кашлях тогава. Като през целия ден хода, аз там не съм кашляла. Аз кашлях, ама не толкова много. И да, но съвсем добре. И косата ми е малко зле. Опа, така. Мали има човек с... Аз съм без очила и много не виждам хората, че има. Аз виждам само силуети. Къде? Не. Нека така да почва. Часа някъде към 2 и нещо. Днес също така и ще излизам малко по-късно, към 7 и нещо 6. И хора, идва моят най-любим празник, Рождество Христово, на което ще е много забавно. За първ път мисля, че ще сме се в София, понеже аз не съм от София. Ако не знаете, вече знаете. Не съм родена, но съм си от тук. Най-много... Бела, како стой! Това е. Значи, сега ще кажа за Бела. Бела обожава да ходи на лекар. Здравейте, приятели! Аз сега доса ядох. И какъв е плана за днес? Чакайте да стана пак на сестра Ланзи. Какъв е плана за днес? Понеже вчера ми писаха хора и казаха, че много ми се кефат на видеята, много се кефа за което. Искам сега да ви покажа продуктите, от които съм много доволна и които аз ползвам като професионален гримьор, които съм много харесвам, които нещата, които много харесвам. Да, сега ще ги покажа. Значи това е моят сектор за козметика. Ето т.е. тук. Понеже започна кожата ми да става по-мазна и си харесах тези продукти за лице. Този на Микса. Крем е много хубав, много ми харесва. И използвам с него и ето този серум, който го видях от MyBesto. Тя ползва такъв, май издиня. Това е за хенд крем, такова. Това е за коса. Много ми харесва. Това е като балсам с кератин май беше. И също така за коса, хора, което аз използвам и съм влюбена в него. Ето това на Follow Me. Това си го купувам от моята фризьорка, обаче малко скъпо за 34 лева. Преди беше за 27, но сега е малко по-скъпо и е много хубаво. Това нещо ми направи косата, хора, страхотна. Това ми е много любимо. До друго нещо, което използвам е тези тук на Women's Secret, са много яки. Здравейте, приятели! Това е ден. Чакайте да видя да се подсета. 10 от Vlogmas. Искам да ви кажа и да ви разкажа нещо интересно. В сряда моя клас ще ходи на съд, понеже... Как звучи, майко ми, това как звучи ужас. Понеже моята класна ни е по философия и тя реши, че ще е забавно. Аз защо станах, нямам никаква идея, но както и да е. Реши, че ще е интересно, ако ни закара с класа. Вместо да сме си... Опа, малко се накриво, приятелки, малко се накриво, нямам се... Реши, че ще е интересно, ако ни закара 3 часа в съда на дело за убийство. Идеално. Ники ми се обажда. Здравейте, приятели, аз се върнах в къщи. Но искам сега да ви покажа моят най-любим фондютен коректор, който хора, това е най-якото нещо, което някой може да си купи на MAC. Ето този фондютен коректор. Аз го използвам като коректор. Не знам ли се вижда, MAC. И ето това тук е най-добрата сянка за очна линейка и за такива неща на окото, които могат да се правят с черно. Тя е на L'Oreal и е много хубава, аз много я харесвам. Много я хвалят гримьорите, защото с нея е най-лесно да се правят и сенки, и очна линия и като цяло, ако може някъде да си я намерите, ще е супер. Друго нещо, което аз използвам е база за лице, която обожавам. С тази база бях на моят курс за професионален гримьор Ethan Essence. Много хубава, хора. Ако някой за база си търси, тази е най-хубавата база. Само за база няма нужда да се дават много пари. Така знам от много гримьори, просто няма нужда да се дават много пари за база. Коректорите, които съм много доволна, много доволна, са тези на Aura. Аз тях използвам. Са много добри, тези на Aura. И наистина смисъл, не е нужно да са хипер скъпи. Те са от
лили. И мисля, че бяха някъде за около 6-7 лева, някъде толкова май ще ви изложа, но беше толкова. И са много хубави. И тях си ги използвам още от началото. Тези двата. И още един имам. Хора, искам да ви покажа нещо. Тази шнолка или фиба ми е подарък от фризьорката, с която бях в петък. И в четвъртък, когато бях за първ път на работа в четвъртък. Това го намерих сега наскоро, понеже моето лице, виждате, то е доста слабичко. Искам да си правя скули, обаче да не са някакво хипер големите, да изгледат по-естествени и по-хубави. И си взех този бронзант на Catrice, който хора се оказа, че е уникално добър. В смисъл, много е добър и седи на кожата брутално хубаво, защото той е отвътре и с хайлайтър. И седи буквално брутално. Ето така изглежда. 010 е цвета, в който аз си го взех и е наистина много хубав. Друго нещо, което аз много харесвам вежди тип сапунени такива. И има специално нещо, направено от Catrice, което е като сапун за вежди, обаче то се води лепило за вежди, хора. С това се мажеш и не ти мърдат веждите, хора. Това е напълно така, това си е лепило за вежди и е много хубаво. Обаче има минус на това нещо, тъй като си много време с него и започват да стават самите ти вежди бели. Но нищо, смисъл много е готино. И самата му консистенция е яка. Е така да четицата. Яко е и не е толкова скъпо, така че наистина това е супер. И за фон ден, който преди много харесах и сега много харесвам, обаче явно нещо са му променили нещо в него, е този на Catrice, който е много хубав, аз много го харесвам, но нещо преди според мен беше много по-хубаво, доколкото сега нещо му има, не знам. Има две мои най-любими неща на NYX, тези два ружа. Ето този, който не знам защо не може да фокусира камерата. Този руж и е този, който е по-тъмен. Те са по-пич ефект, в смисъл да. Схванахте. И на Douglas много харесвам ето тези коректорчета, да, които са ето такива, ето такъв. Този е тъмен, аз имам един такъв и пак на оферта си го намерих. Много другите неща са си тайна вече, тях ще си ги запазя в тайна какво използвам друго. Нещо в DM има тези Juicy Bomb, или как бяха много модерни преди тези. Аз използвам тях, като съм с клиентки и са много яки. Този е с цвят, с вкус на диня и е много хубав. Много ми харесва на мен и много са яки за устните, така че много са хубави. Тези фондютенчета на Wet n Wild са доста леки и са ето така, с такова са, да. Много са леки, не са толкова, те като цяло като консистенция са покривни, леки са, остават яки са, но аз лично харесвам. Такива аз много не харесвам, но са добри за хората, които искат нещо по-леко и покривно на лицето си. Да, точно така. Друго нещо е един молив на Voodoo, някаква си познастава марка. Много са яки тези. В салона са тези с доста. Така изглежда. И е много готин. Много ми харесва. Е, така ще го покажа. Това за мен е най-добрия хайлайтер, и така изглежда. На Gabrini, той е много готин. Има 3 цвята,
които са брутално хубави. Тук ви оставих, за да мога да ви склочна да видите за какво става на въпрос. Да, хора, това са ми най-любимите неща. Едни от тях, другите, може би, не се сърчето ми, който си го взе. Това е от Jumbo, хора. Ще кажа, че е много удобно за грим неща, понеже тук имате зачетки. Място, тук имате отделно място голямо, тук имате джобче. Искам да ви открехна за едно нещо. За ето този руш на Catrice, който е, аз лично си мисля, че е копия на този руш, който е на Dior, който е на Hyper Famous. Аз мисля, че този руш е копия на Dior. Така лично е моето мнение. Не знам, може да не е така, може да ми напишете какво вие си мислите по тази тема, но според мен това е ружа. Да, много е хубав. Аз този руш много го харесвам. Имам едни на Douglas много покривни, които са. Много са пигментирани, ама за тях са малко по-така, доколкото този руш. Слагам, може би ще ви покажа как си го слагам, за да седи по-естествено. Този първо и после с този блендвам из цялото черно, за да не седи толкова ярко. Да.